Какво то е на дупки, бе, брат, някакъв като сирене, като чедър. 10 градуса. Столовете се местят. 100% има едно животно тук. Да видим цветлен цвет, това. Цветлята ще обяхват ли? Ще го оставим термометъра тук все още и да вземем лазерната система. И това Spirit Box-а. Да видим дали ще говори с нас. Духа. Ще угасиме лампата. Наблизо ли си? Наблизо е и е лош. Иска да наранява. Само един път го чух. Принципно. Елдер. Дед. Смърт. Това иска смърт. Термометъра. Температурата е 0.05. Не минава на минусови температури. Цветята овехнаха. Добре. Цветята овехнаха. На Spirit Box-а говори. Трябва да е Керес или Сирена. EMF петичка. Бие на тройка. EMF бие на тройка. Еми, трябва само да ни нападне. Тук има Energy Drink. Искам да намеря фотоапарат, ако мога да заснема духа. Но няма такъв в тези стаи. Тук има Umbra Board. Някаква дъска. Въобще не знам за какво се използва човека. Energy Watch. R. Имаме... Имаме експириенс. Полуде. Свободно ли е са? Това не знам какво е. Това трябва... Отпечатък ли трябва да е? Това е зеленото. Нямам идея. Тук трябваше да има някакъв часовник. Къде отиде? Я да видим какво става тук. Trigger a hunt using a cursed object. И да вземем да идентифицираме духа. Какъв е? Намерих някакъв бък. Не е нужно да затваряме вратата.
за да виждаме. За да се скриеме, не е нужно да затворим вратата. Така, обаче ми трябва това фенерче са. Тук има някакъв сешуар. Тук в тази стая. Нищо няма, каквото ми трябва. Spirit Box. Къде е духа? Ето го. Не е сирена със сигурност, защото не ме забавя. Добре. По принцип сирената забавя хората, докато ги хънтва. Мене въобще не ме забави. Значи съм сигурен, че трябва да е Керес. Я видиме. Кересче, супер. Много добре. Продължаваме да пробваме с някой нов. EMF. Термометър. Така. Няма кръст обжекти, никакви. Оп, е тук има едно топче. Fortune Teller, тук има някакъв гадател. Ама ни трябва някакъв койн. Ето койнче. Добре, оставяме камерата тук. Я да видим този Fortune Teller. Fortune Ticket. Какво се прави с този тикет? Не знам какво стана. Нищо не стана. Просто нещо бъгна. Така. На Evidence видяхме, че има орбче. Хейт. Омраза. Ето го. То се появи, бате. Ужас. Добре. Значи отговаря и на Spirit Box-а. Ghost Orb, Spirit Box. Сега трябва да видим дали ще... Има и нещо друго. На Spirit Box отговори. В книгата не е писано. Цветята са окей. Лазерна проекция няма. И нас това не ни интересува принципно. Интересува ни дали има минусови температури или EMF level 5. За да разберем дали това е кошмар или гул. Nightmare или гул. С какво си имаме работа? Тъпото е, че не знам къде си спуснах EMF апарата. EMF-а. Хем термометъра не знам къде ми е. Хем EMF-а. Във всички случаи много зле. Чай да пия по-добре едно Energy. За да ме напада толкова бързо. Може да запалим и свещите. Обикновено това помага да направи атмосферата малко по-дружелюбна. Така духовете малко
успокоява ги да не нападат толкова злобно. Ще трябва малко да е по-спокойно духчето. Добре, вече нямаме газ в запалката. Свърши газта. Fortune Teller беше useless от всякъде. Добре, нека да погледнем тогава Ghoul и Nightmare. Ако чуят разговор, гуловете много се раздразняват. Дразнат се много. И не могат да дисейблват електроника. Докато кошмарите могат да правят халюцинации. И много по-често ловуват в тъмното. Значи има само един начин да разберем. Ще духнем свещите. Ще изключим лампите. Ще си вземем Spirit Box и ще видим, като говорим с Spirit Box, дали духа ще се раздразни страшно много и ще ни нападне. Хейт. Хърт. Елдър. Еми, доста говорим и духа ни напада, така че не мисля, че е гул. Но все пак ще направим втора проверка, като изгасиме лампите. И ако се спаунне два пъти много често, значи ще е кошмар. Ще бъде найтмер. Само да внимаваме да не умреме. А може би е найтмер и сега халюцинирам, защото не си виждам айтемите. Не мога да си ги намеря. Освен той да ги крие. Направо ще гласувам за Nightmare, бате. Да видим дали съм прав. Верно е така. Бате, добрия. Добре. От Ватикана ще ме викат. Тук има Spirit Box. Spirit Box. Energy Watch. Енергиен часовник. А това сигурно ти дава енергия просто. EMF-че. Тук. Не. – 18 градуса и падат надолу. 17. Тук в хола EMF-а си е на единица. В спалнята EMF-а си е на единица. Няма никой. Ще взема дъската. What is your room? L. Living room. С дъската. Добре, living room, значи в... тук трябва да му е стаята. Ето, 3 градуса.